Здравейте! Здравейте! Здравейте на всички! Здравейте! Здравейте на всички българи от България, от чужбина! Моля ви, споделяйте лайфа! Лайфа е много важен! Слушайте, хора! С тия подписи, с това време, което губиме, няма да стане. Няма да събираме подписи 3, 4, 5 месеца, 1 година, 2 години и после да ги върнат, да не ги вземат, да не ги уважат. И в това време ние сме загубили време. Никакво такова губене на време. Да видиме кой ще ни яха. Кой ще ни яха? Елате и ни яхнете. Ние сме българския народ. Ние искаме справедливост. Ние си искаме държавата. Ние не сме политици. Ние сме чисти хора. Ние сме българския народ. Заедно. Всички религии, всички раси, всички хора, всички българи. Излизаме на революция. Излизаме на протести. Искаме пряк път. Искаме смяна на системата. Искаме свикване на Велико народно събрание и приемане въпросите от референдума. Искаме да управляваме чрез референдуми. Но не да го направим да събираме подписи и да си седим и да им даваме време, в което те да си разиграват коня. Никакви такива. Ние заспахме, ние умряхме. Какви са тия подписи? Никакви подписи, никакви зали, никакви пари няма да събираме, никакви сдружения няма да правим. Ние сме български граждани, ние сме българския народ, ние не сме политици. Ние сме български граждани, ние нормални хора, които искат смяна на системата. Това е. Излизаме навънка и мачкаме, докато не ни приемат исканията. Точка. Стига вече сме спали и сме се карали помежду си, защото ние сме всички в един казан, в една гняз. Никакво каране вече помежду си, хора. Обръщаме се, отиваме и мачкаме. Искаме нещата да се променят, но ще го направиме както ние си знаеме. Както ние си знаеме, ние сме хора от народа, ние не сме политици. Какво се превърнахме ние? Ние се превърнахме в едни политици. Ще чета закони, ще отговарям на въпроси. На кой на въпросите да отговарям? На моите брати и сестри на въпросите да отговарям, които искат свобода, искат справедливост, като мене. С кой да се карам? С моя брат да се карам, с който рамо до рамо трябва да отида там и да си взема държавата, а не да се карам с него. На кой парите да събирам аз? На моите съграждани парите да събирам, така ли? Та после да ме опоручат, да кажат, че съм ги откраднала и да ни разделят за пореден път. Няма да ни разделят повече. Няма да ни яхат повече. Ние сме българския народ, силата е в нас. Излизаме и мачкаме и искаме всичко, което до сега сме искали, само че не да събираме подписи 5 години и ние в това време да ги чакаме да си разиграват там коня. И ние тук да се правим на какви... Ние не сме политици. Ние сме български граждани с чисти сърца и си искаме държавата. Ние не сме политици. Ние не сме като тях лайна, гнилоч. Ние искаме да ги изметем. Ние сме заедно. Ние забравихме какво искаме. Започнахме да се караме помежду си. Това е срамота. Срамота. Защото исканията са ни едни и същи. Искаме свобода и справедливост за нашите майки и бащи, за нашите деца, за нашите семейства. Българите от чужбина искат в един момент да се върнат тук и да бъдат добре. Това са нашите искания. И ние ще си вземем държавата по нашия си начин. Като български граждани от народа, а не като политици. Какво направихме ние? Ние нещо се отклонихме май от пътя. Май се отклонихме нещо от пътя. Но не, връщаме се по-силни от всякога и по-обединени от всякога. Всички градове в България, всички българи от чужбина. 16 март. Споделяйте лайфовете. Напред. Бунт. Искаме смяна на системата. И ще го постигнем по прекия път. По прекия път. По прекия път. Край вече. Стига сме си правили тук групички, страници, да си говориме глупости, да събираме подписи, да събираме пари, да взимаме зали. Дрън, тапляс. Излизаме пред парламента целият български народ и искаме свикване на Велико народно събрание. Докато не свикат Велико народно събрание, няма да отстъпим и ще излизаме всеки ден и ще правим протести и граждански неподчинения, докато те не отстъпат. А не да се борим ние законно, чрез подписи. Какво ще събирам аз подписи? Една година ще събирам подписи тук и един друг се караме и обсъждаме някакви тъпи въпроси, където те манипулатори гадни пак се опитват да ни изманипулират. Никакво такова. Ние сме български граждани и излизаме като такива. Ние не сме политици и не сме манипулатори. Искаме си държавата. Ние сме чистите сърца и си искаме държавата. И няма да се подвеждаме по някакви... Да губим само време, бе хора. Никакво време повече няма да губим. Искаме смяна на системата и ще я постигнем по нашия си начин. По нашия си начин, като едни нормални български граждани. Тук политици няма. Тук малцинства няма. Тук раси, религии и така нататък. Какви са тия глупости? Ние позволихме пак позволихме да ни разделят. Никакво такова разделяне. Никакво разделяне. Само напред. Няма да се обиждаме, няма да се обвиняваме.
Само напред, смяна системата, смяна модела на управление, така както в началото тази страница тръгна, а не да се разделяме. Покрай тези подписи какво направихме ние? Ние се караме помежду си, бе, хора. И ние забравихме каква ни е целта. Целта ни е да си оправим държавата. Целта ни е да си вземем държавата. Целта ни е да може да влияем върху това управление, да ги махнем тия партии, защото ни съсипаха живота. Това е нашата обща цел. Това е нашата обща цел, бе, хора. Моля ви се, дайте да се събудим от тази... Какво се случи с нас? Продължаваме по нашия си начин като български граждани, нормални хора от обществото, нормални хора, които искат промяна. Ще ми задават въпроси, кой щял да дойде после. Те да му мислят кой ще дойде после и така да го измислят, че българския народ да не ги помете и тия де ще дойдат после. Искаме мажоритарна система, искаме електронно гласуване, искаме референдуми, управление чрез референдуми. Исканията си остават, но тези искания по-пряк път, хващаме прекия път. Пред парламента, протести и неподчинения, докато не ни вземат по внимание, докато не видят, че в нас е силата и ние казваме какво да се прави в собствената ни държава. Това е никакво губене на време. Никакво губено на време. Това е братя, сестри, български граждани, нормални български граждани, хора от народа, които си искат държавата. Няма да събирам никакви подписи, после да ги опоручат и само да ни загубят времето и средствата и ние в това време да сме се изпокарали и да сме се разединили. В никой случай. Никакви подписи няма да събирам и никакви пари няма да събирам от никой, който иска да идва. В една кола по 4 човека, ето ти ги парите. Какви пари тук ще се караме за глупости? И после ще ни нагласат, така ще ни нагласат, че ние да излезем виновни за всичко. Няма такова нещо. Рамо до рамо, нормални български граждани, хора от народа, излизаме и се взимаме държавата, бе, хора. Какво се занимаваме ние с глупости? Ние забравихме кой е врага, както каза Емил, бе. Кой ни е врага?